Здравейте отново от мен. Отдавна не съм пускала видео, защото нещата за около мен са доста на поради обороти и нямам достатъчно време да седна и да събера мислите и да заснема видео за вас. Но днес реших да направя едно видео и темата да бъде малко по-разтоварваща, като например, как обичам аз да се забавлявам в Холандия. Един от начините е да ходя на спа. Има много хубав спа в Холандия. Елизеум се казва. Намира се в град Блайсвайк. Това, което е интересно, е, че по принцип, за да отидеш там и искаш да бъдеш с бански, а не гол, трябва да отидеш в понеделник до 5 часа. След 5 часа банските падат. Останалите дни от седмицата също трябва да си гол да ходиш. Тоест, взимаш си хавлика, обаче отиваш си в сауната, махаш си хавликата и си гол. Отиваш в басейна, махаш с хавликата и си влизаш гол вътре. Което за мен е, честно казано, не е хигиенично, не мога да го разбера. Мои познати, които също не са от Холандия, ми казват, да, и ние също можем да го разберем. Други казват, първият път е труден, после всеки път става по-лесен да се отпуснеш. Това е номер 1 в моите места за разпускане. Прекрасно. Имат също някакви процедури като масажи, с терапия, с медитация, с звънящи купи. Много е приятно. Обожавам да ходя там. Другото място, което обичам да разпускам, е да ходя на кино. И ми е много приятно тук в нашото кино в Сутермер, защото има пауза. Тоест, пръвно по средата на филма ти си ходи до туалетна, имаш мисля, че беше 10 минути пауза, спира филма и всеки отива да се вземе питие или пък пуканките са му свършили или им сходи до туалетна. И много готиното това е, че когато има детски филмчета и си отиваш там с детето, няма да се притесняваш, че по средата на филма детето ще каже: мамо, искам да ходя до туалетна, имам пихи, имам мака, така нататък. Друго приятно забавление, което имам, е да бягам. Където живее има много приятно езерце и много хора така се бягат около него. Мисля, че около 7-8 км е да го избягаш цялото езерце. Много е приятно. Има други хора, които бягат, поздравявате. Интересно е. И сутрин гледаш изгрева или пък вечер, ако бягаш в залеза. Много е чудесно. Много разтоварващо. Около езерцето всичко е зеленина. Приятно. Понякога има и животинки, гъски, патици, които се разкарват там. Друг интересен момент, който на мен ме харесва в Холандия, как разтоварваме, е когато е хубаво времето да си правим барбекю. Обожавам барбекю. Хубаво време, се биричка, съответно аз алкохол вече не пия, спрял го. Пия безалкохолна бира. Да, това е едно нещо, което за българите е малко трудно. Поне моите познати, които са българи, е трудно да разберат как така съм спряла алкохола. И моят партньор също. Двамата не пием алкохол. Откакто започнахме и двамата да бягаме, решихме, че алкохола е нещо, което те спира от възстановяване по време на бягане. Тоест, когато пиеш алкохол и бягаш, имаш повече време траяне за да се възстановиш. Ако
докато когато не пиеш алкохол, ти е по-малко. Това беше една от причините, за която спряхме и двамата да пием алкохол, което е много интересно. Но аз се радвам. Радвам се, че направихме тази стъпка. Само с мама се чудим сега, ако не се наложи да отидем пак в България, че хората ще нагледат странно как не пием бира. Дори с алкохол. Така, значи, какво друго правим, за да се забавляваме? Аз много обичам да пия от тези bubble tea. И така в грачето, където сме в Зутермер. Има Vivi Bubble Tea се казва. Даже скоро имах рожден ден, 5 години. Моята дъщеря се казва Вивиан, затова ни е любимото място. С нея ходим там. Има различни вкусове и редовно го посещаваме. Има едно друго място, казва се Ямин, където продават сладолед, но ти си избираш какво да ти сложат вътре. Може да си избереш, например, строп-вафъл. Строп-вафъл, това е много сладникава вафличка с карамел. Избираш и вътре M&M, да има киви, ягода и различни бомбонки. Има маршмелоу. След което те ти ги слагат в един шейк и ти го дават и ти го ядеш. Също е много хубав магазин и продават различни бомбонки за децата, желирани, различни скуишета. Като казах скуишета, сега се сетих за това, че в магазина има сертификат, в който пише, че всички скуишета, дъмплинги, които продават, са оригинални. И ако някой от тях се спука, може да отидеш в магазина и да го върнеш, те ще дадат ново. Какво ще правим, за да се забавляваме? Има едно, как да го кажа, да, като магазин склад, казва се Интратаун, едно друго Дреспрон, където продават цветя. Има също мебели за градината. Много приятно е. Отиваш да се разхождаш, цветя гледаш. Понеже аз имам градина и обичам често да ходя там, да си вземам някакви нови цветя, да си купя. Друго интересно за разтоварване, което правим е... има едно място, където е пак близо до езерцето, с фитнес уреди, които са на открито и с гледка към езерото. Често ходиме там. Има направено като колело да караш. Има лостове, където можеш да се набираш. Много е приятно. Има много хора, които ходят там. За време обичаме също там да ходим с колелетата. Както знаете, Холандия е държавата на колелета, така че тук без колело няма как да стане. Трябва да имаш колело. Много любимо, което обичам да правим е, ако съответно времето го позволява, е да ходим на плажа в Кайкдаун. Има и друг плаж, казва се Схеванинен, той е по-близо до Хага, който е малко как да кажа, скапарски. По принцип семействата с деца си ходят на Кайкдаун, защото е тихо, не толкова комерциално направено. Отиваме на плажа, взимаме си сладолет, има да продава там. Има много хубава италиански ресторант Павароти, който една част продава сладолет, другата част е пицария. И в пицарията долу има аквариум, в който има акули, малки акули, истински. Много е приятно. Има доста места, с които са ми любими. Това са едни от любимите ми места, с които мога да се разпускам. Тоест, не само работим, защото да, вярно имаме високи данъци, вярно имаме много разходи по къщи и така нататък, за страховки да плащаме. Всичко е много високо, но обичаме също и да се разпускаме, особено когато времето го позволява.
Така, това беше от мен за днес. Следващия път ще помисля на каква тема да се спра. Да не е чак толкова сериозно, че нещо взе да ми писва тези по-сериозните теми, като за майчинство, работа и така нататък. Ще се опитам да подбера малко по-лека тема. Това е от мен. Хубав ден ви желая на всички. Чао!